Кой си ти сега, бе? Стига, бе. Изчезна преди 40 години. Сега трябва да си поне на 75, бе. Бяхме смазани. Татко изчезна малко след тебе. Остани тази нощ, тук при мен остани. Последно разследваше самоубийството на една певица. Жана Янева, певицата. Имаш домашния ми номер. На разположение съм денонощно. За една нощ сами ще избягаме ние. Записан си в хотел. Бегай да гледаш. Манифестацията, бе? Да. Се отивам. Айде да го обмениме този брош. Чист. Абе, другарю, кое време? Касата затвори. Минчев. Мишо Минчев. Заповядайте при нас, ето до Чичо има място. Всички го клепат. Много бързо върза връзки. На ток ли е? Не на батерия. Вече не се притеснявай. Вече не само комунизма, не е така? Щом казваш. Според вас, професор Барихарски, извинявайте за абстракцията, но... Не се познаваме, нали? Отдавна не ми бяха слагали секира. Добре, поне, че бар се сервира. Бира! Свят видял и му личи. Той да не е някой ушен. Абе, нали му гледах на кафе? Получих една информация от София, която ми се иска да проверим, да не стане късно после. Фашистите не можаха, другарите не можаха, ти със сигурност ще ме отрепеш. Само ние и ти знаем. Спокойно. Тук ли живееш, граждан? Боянчо, не така. Са няма да мине тая пача само с 1000 лева и усмивки. Париж! Заедно ще бъдем там. Да. Ама не, това е някакъв донос. Как иначе? Така е. Какво стана с Бог и любов? Остаря. Димето е тук. Войчо ти. Виждам го навсякъде. Колко времена познавате?